Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венсеремос. Човешката история е история на битки, противоречия, сражения, войни. Вие сте с нашето военно предаване Военни новини и с мен Павел Иванов. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за нашия канал, като натиснете бутона непосредствено под видеоклипа и по този начин подкрепите работата върху новините, които ви представяме всеки ден. Какво се случи на 11 септември 2024 година по фронтовете на Украйна, това ще ви разкажа след нашите традиционни рубрики. Нашата цел е тотален, научен, марксистки социализъм, казва чилийският президент Салвадор Алиенде. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е, защо продължавате да подкрепяте един нацистки режим в една черноморска нацистка и антиправославна държава? А втория ми въпрос е към вас, нашите зрители, и то е каква е целта на българските политици. Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на вашата позиция, коментар или харесване, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Герои на свободата ви представям ефрейтор Иля Шманев. Група руски военнослужащи, в която бил и ефрейтор Иля Шманев, штурмувала вражески опорен пункт. След превземането му те попаднали под ответен миновъргачен огън. Един от военнослужащите бил ранен. Ефрейтор Шманев му оказал първа помощ и го пренесъл на безопасно място, след което се върнал на позицията си и продължил битката. Благодарение на смелостта и решителността на ефрейтор Иля Шманев, живота и здравето на руския военнослужащ били спасени, а бойната задача изпълнена. В рубриката Въпроси и отговори получихме въпроса какво знаете за руската контратака в Курско направление. Ето какво можем да кажем по този въпрос. В Курско направление настъплението на руските въоръжени сили в района на Кореново продължава и в момента. По предварителни данни до сутринта са били освободени 10 села и над 120 квадратни километра площ. В това число селищата Обуховка, Бяхово, Снагости и други. На фона на съобщенията за освобождаването на Вишневка, ситуацията за украинските въоръжени сили в района е близка до плачевната. В Красна Октябрска и гората на север украинците преди това са събрали личен състав и техника, установявайки се между железопътната линия и река Сейм. Към обед руските въоръжени сили изчистиха Апанасовка и образуваха котел. Боеве има и в околностите на Олговка и Кременое. Според някои съобщения, руските войски също са започнали офанзива тук, но резултатите от нея за сега остават неизвестни. Продължават сблъсъците и в района на Суджа. Руските войски са атакували линията по Гребки, Камишевка в посока Мала Елокня, но мащаба на настъплението все още не е ясен и няма съобщение за освобождаване на населени места. Учитат се и боеве и на линията Борки в Анасеевка. Приятели, благодаря ви за въпросите, които ни задавате. Може да ги поставяте под видеоклипа. Ние се ангажираме да търсим и да намираме отговори за тях. И от света на вечната вселенска иллюзия, злите езици разказват, че по последни данни на украинските мобилни оператори на неконтролираната от Русия територия на Украйна, сега се намират не повече от 12 милиона човека. Живота е ценност, която и режима в Киев не може да унищожи. Какво се случи на 11 септември 2024 година по фронтовете на Украйна? В Курско направление руската армия продължава да контратакува по западния фланг на зоната на нахлуване. Те се преместиха от изток на запад, освобождавайки сили, които преди това бяха в не много добра позиция в района на Глушково, между границата и река Сейм. Нападаха и от север, от към Кореново. През нощта руските въоръжени сили прочистиха върнатите територии и взеха много пленници. Продължава битката на островите за Херсонския фронт. Значителна част от тях е под контрола на руските войски, които са доста близо до десния бряг. Запорожско направление се водят позиционни боеве северно от Работино. В Южно-Донецко направление позиционните битки не стихват. Руските части настъпват от Оружайно и към Велика е на Василовка. В Донецкия фронт официално беше потвърдено превземането на Красногоровка. Украинските сили в Огледар постепенно попадат в обкръжение. Джоба на запад от Невелско е активно се прочиства. На Покровския фронт имаше тежки битки в Селидово. Докато украинските въоръжени сили яростно контратакуваха в източните покрайнини, руските въоръжени сили настъпиха от Новогродовка към Лисовка, която вече изглежда е превзета и е прирязан пътя Покровск-Селидово. На юг, в Украинск и Горняк се водят битки. В предградията на Турецк се водят ожесточени боеве.
Новгородско остава под контрола на руските войски, а над фенолния завод се издига руското знаме. Има напредък в североизточната част на Турец, където предишния ден беше превзета територията на изправителната колония. В района на Дружба се водят упорити боеве. На часов ярския участък на фронта руските части имат тактически успехи. В северско направление имаше тежки боеве в района на Спорное, което е отново под руски контрол. Водят се ожесточени битки и за Переезное. В краснолиманско направление се водят позиционни боеве. В Купянско направление въоръжените сили на Руската федерация продължават да разширяват клина си на запад от Песчанове. Според съобщенията, боевете постепенно се приближават до Кругляковка на брега на река Оскол. На северозапад от Купянск руските въоръжени сили разширяват контролираната от тях територия около Синковка. На фронта на Харков имаше позиционни битки, чиято интензивност леко намаля. Може да се предположи, че украинците трупат сили за нови контратаки или са изтеглили части в други райони. Линията на съприкосновение остава непроменена. В Курско направление загубите са повече от 350 военнослужащи, 3 танка, 3 бронетранспортьора, 7 бойни бронирани машини, артилерийско оръдие, 2 пускови установки за залпов огън и 19 автомобила. В Харковско направление загубите са до 180 военнослужащи, 3 автомобила и склад за боеприпаси. В Купенско направление загубите са до 460 военнослужащи, бойна машина на пехотата Брадли, 3 автомобила, 2 бойни машини Град Ирак SA-12, артилерийска установка Краб, гаубица М-198, 2 гаубици FH-70, оръдие D-20, гаубица D-30, станция за радиоелектронна борба Enclave N и 4 склада с боеприпаси. В Донецко направление загубите са до 655 военнослужащи, бойна машина на пехотата, 3 автомобила, гаубица М777, гаубица FH70, гаубица М198, артилерийска установка Акация, 3 оръдия D20, гаубица МСТА-Б и оръдие М119. В Покровско направление загубите са до 510 военнослужащи, 2 бронетранспортьора, бойна бронирана машина Козак, 3 автомобила, гаубица МСТА-Б, артилерийска установка Гвоздика, 2 гаубици Д-30 и противотанково оръдие Рапира. В Южнодонецко направление загубите са повече от 110 военнослужащи, 1 танк, 5 автомобила, артилерийски установки Краб и Паладин и полеви склад за боеприпаси. В Херсонско направление загубите са до 110 военнослужащи, 14 автомобила, реактивна система за залпов огън М270, гаубица FH70, станция за радиоелектронна борба Enclave N и 2 склада с боеприпаси. Оперативно-тактическата авиация, безпилотните летателни апарати, ракетните войски и артилерията поразиха преден команден пункт на групата Хортица, склад за боеприпаси, както и концентрации на жива сила и техника на противника в 144 района. Унищожени са още 6 оперативно-тактически ракети Атак МС, 9 управляеми бомби Хамър, 2 ракети Хаймърс и 57 безпилотни летателни апарата. И от интересното, руската армия е подготвила клопка за украинските въоръжени сили. Тя ще се захлопне в Покровск, пише New York Times. Атаката срещу Покровск стана за Москва най-успешният етап от нейната кампания в Донбас това лято, смятат журналистите. Руските войски вече са образували разширена дъга в този район и сега те окончателно ще я затворят, хващайки украинците в голям котел. Приятели, това бяха новините за изминалия ден. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.